Може да ви се стори странно, но доста хора предпочитат ТПК строителството пред новото строителство. И затова има основателна причина. Реални квадратури, големи помещения, хубави междублокови пространства с паркоместа, на които може да паркирате без да закупувате гараж или паркомясто, възможности за преустройство и не на последно място, доста конкурентна цена. Днес ще ви покажа именно апартамент, който се намира на първия етаж, разполага с квадратура от реални 100 квадратни метра и има доста възможности за преустройство. Зад мен се намира входната врата на апартамента и влизаме в един класически коридор. От лявата страна имаме санитарен възел, баня и тоалетна, спалня, по-голямата на размери, вдясно имаме мокро помещение, а продължавайки напред влизаме в трапезария с малък изграден хол. Пространството е разделено на две части. Тук хол, тук трапезарна маса. Не са обединени на едно място, както в голяма част от новото строителство. Кухнята е изнесена на мястото на обособената тераса и по този начин е доста удобна за ползване и към хола, и към трапезарната маса. Два пъти цаца и пържени картофи. Виждаме, че частта, която е обособена за кухня, е направена по доста интересен начин. Оставена е рамката на прозореца и на вратата и изглежда доста интересно. Но хубавото за ЕПК строителството е, че тук имаме варианти за преустройство. Ако на вас това разпределение не ви харесва, тази част цялата може да бъде премахната, като се получи едно голямо помещение, което да се използва като хол с кухненски бокс. Ако искате да обособите напълно отделна кухня, също има вариант да се направи, както и още доста варианти за преустройство. От трапезарията, която видяхме преди малко, влизаме в първата спалня на апартамента. Тя е по-малката на размери, с размери от около 12 квадратни метра, има излъзна тераса и както виждате в момента е ситуирана като хол. Собствениците на апартамента се е ситуирали по този начин, тъй като са използвали така, но тя напълно спокойно може да бъде превърната в детска стая, в родителска спалня или всяка друга стая, от която вие бихте имали нужда. Както ви казах в началото на видеото, зад тази стена се намира и мокрото помещение на апартамента. То може да бъде използвано по доста различни начини, като ако преустроите апартамента в 4-стаен, спокойно тук може да изградите втора баня с тоалетна. Към момента то се използва като мокро помещение, но вие ще намерите правилното предназначение за него. Стигаме и до главната спалня на апартамента. В новото строителство рядко срещаме спални, които са с размери от около 20 квадратни метра. Тук случай е такъв. Отново имаме излъз до тераса, имаме пространство, което наистина можем да използваме. В случая тук е поставено детско легло, голяма спалня и този гардероб, който може да побере доста вещи и смятам, че това е сравнително добро разпределение на пространството. Това е и терасата, до която имаме достъп от двете спални. Много голям плюс е, че я има, направена е лятна кухня, може да седнете, когато е хубаво времето тук, да излезете, да изпушите една цигара и най-важното зимата да има къде да сложите бидона с киселото зеле и виното. Единственото нещо, което не може да промените в една баня след като закупите апартамент, са размерите й. Тук имаме достатъчно пространство. Имаме вана, душ, тоалетна, мивка, пространство да сложите абсолютно всичко, от което бихте имали нужда.